Участваме в научен експеримент пред Националния дворец на културата, НДК-то на културата. Ти си виновна. Ще ядете и солетите като цигари. Сега ще изяде солетите като цигари. Общо взето ще се опитаме всичките солети да бъдат изядени наведнъж. Това го е правила един път жена, сега ще го прави мъж. За първи път в света цяло пакетче солети, току-що го отворих пред вас, трябва да изяда наведнъж е така. Лум. Екстремно ядене на солети, дами и господа. Давай. Бира. Лум. Давай. Имаш още 14,5 венециански секунди. Остави малко, бе. Факт. Това е солетно дюнерче. После и ние ще го направим. Извинете, къде продават тези дюнери? Чай да му прави смях на човек. Вие се забавлявате, ама. Това изядеш цел пакет солети, отма и то пред НДК и то... През някаква камера. Добре. За някакви слушалки. И солта. И солта изяде той, солта от живота, солта на Soul Hunters. Фърли. Айде, добре. Сега трябва да кажа Soul Hunters. Soul Hunters. Нима повече при живота си няма да ясно. Андрей. Андрей, Андро, не човек си. Само дано не ми се подиграват много. Според мен, аре няма да казвам пред момичета тук лоши неща.